Здравей. Казах ти. Човече снимам. Видеото? Да. Видео? Да. И здравейте, студентки. Аз съм Сонджа. И това е моят първи клип на мен. Втори опит. Четвърти опит. Здравей, студентки, аз съм Стонджа и това е моят първи клип на Minecraft Mini Games, който нещо играем Егор в сервера CubeCraft. Сървър ще го има долу в описанието, както всеки път. Айде стига, бе! Я съм кашлял. Зимата, знам, че се разболяваме много, ама. Айде стига, ай не човешко. Също го има долу в описанието. Не е премиум. Не кашляй. Да, днеска ще играем. Какво? Skywars. И да започваме, да се намерим обе, защото те бързо ги преплуват. Оп, влязохме. Ами на кукит мен. Нямаме нищо. Не кашляй, ти казах. И моята първа тактика е, вземам всичко. Ами... Поне имаме яйце. Отиваме на покриво. И сега, какво правим? Аз нямам блокчета. А, имам. Значи, първо отивам до там. Единството. Парман дай два да налива. Давай. Го, пауър. Ехо, сървър. Не. Ако сега някой ме оцели, аз съм... Бате. Бързо. What? Нещо се случи, което ма... И сега го, Power Rangers! Ей, ти ко правиш тук, ве? Сериозно? Ще ми крашне сървъра. Ще крашна майката, ве. Вече правя 30 опит, за да снема един хубав клип. Мато, не, няма да заснемаш. Отказвам ти, няма да заснемаш. Не, няма. Еми, хора, студентки, това ще бъде явно всичко. Днеска петък, почивен ден. Добрахме за нещо. Днеска е петък, почивен ден, след това бая зимна ваканция ще има. И да, това ще бъде всичко за този клип, студентки, надявам се да ви е харесало. Ако е така, абонирайте се, лайк и сабскрайб, погледайте лайк бутона и абонирайте се и чао!